Здравейте, уважаеми дами и господа, на днешния 24 февруари. Ще ви запозная с поредния епизод вече под номер 187 на местното авторско обществено-политическо предаване Думи от упор. Пак дълъг дневен ред, може би сте видяли от предварителния анонс, разбира се, този път обаче категорично ще направя една лека промяна, като вкарам една тема, която безспорно има световно значение, влияе много силно, както и в нашата страна. Става въпрос, знаете, може би за дата 24 февруари, трета година от началото на тази агресивна война, това нападение от страна на Русия върху Украина, но все пак искам да уважим зимата, която се оказа, че не иска да си отива. За съжаление, аз честно казано не бях подписал. Тя се завърна със страшна скорост. Тук видяхме, че някакви уникално ниски температури оказаха са рекордни за февруари от много години назад. Днеска там видях някаква метеорологична информация, но за съжаление, сега аз не мога да не споделя моята оценка. Имам така, бих казал, детайлен поглед относно почистването специално на територията на град Търговище. Няма как, разбира се, всеки може да се направи и собствена преценка, но моята е категорична. Нищо ново под слънцето. За пореден път. Веднага ми връхлетяха спомените от 10-15 години и повече назад, когато снегопочистването беше приоритет на тогава общинската фирма БКС, начало с един дългогодишен ръководител Галин Дачев, може би така малко да си поприпомним за него. Значи тогава, каква беше разликата с последните, може би тук вече 7-8 години, сравнително по-тежките зимни условия, по-редовния сняг и студ, разбира се, нали? Което паднеше ли, първия сериозен сняг в Търговище, включително и в общината, може би най-силно в града. Града попадаше в някаква блокада. Значи нещо подобно, според мен, видяхме предната седмица отново в Търговище, след като изтъняха изключително много последните зими, знаете много добре, т.е. снега стана веднъж на може би 4-5 години, а този път много точно беше прогнозиран и студа, и снега, и отново предварително есенно време, подготовки, пари за снегопочистване, организации, и на практика какво се получи? Някакъв опит да се почистят основните улици, главните улици няколко града, и всичко останало, като станаха на едни ледове, на едни бабуни. Значи страшна работа. Аз категорично не съм доволен. Значи за мен е разлика от ония времена, в които той беше станал известен, Даче, с тези чудеси. И тук ние прекарвахме най-тежките зими в Търговище. Аз съм ви писал тогава и по същия начин съм изразявал отношение. Нищо по-различно последните няколко дни. В края на краища, нека и ви да си помислите, сега може да има и доволни. Те със сигурност управата са със сигурност самодоволни. Ние винаги сме най-добрите, но истината е много различна. Много различна, категорично не е справяне, немощна работа. Значи имах възможност, какво да кажа, не можах да срещна, не знам колко часа една машина, не знам какъв е този тертип, да се изчаква, докато не спрял някакъв снеговалеж, тогава да се прави някакъв опит и то основно съсредоточение върху главните улици. Сега, ако това е вътъка, в случая трансформираното от фирма в общинско предприятие БКС, съжалявам, оценката ми е една голяма тройка и то май ще бъде и на релси, непълна тройка. Продължавам напред по шестобалната система. Сега, разбира се, 24 февруари, голяма трагедия. Сега виждате, аз предната седмица така споменахме годишната от смъртта на руския опозиционер Алексей Навални. Разбира се, за мен е 100% чиста проба, убийство. Той Путин не остава живи опоненти. Те, които са му под ръка, ги убива, другите просто ги прогони. Това е системата на управление. Сега няма какво да си кривим душата. Но, безспорно, трета година, които буквално промениха целия свят. Огромна щета и казал вече, не знам, от двете страни някакви огромен брой жертви, млади хора в една човешка касапница, една безсмислена, не знам, аз просто съм потресен, и особено като гледаме тези поражения, тези атаки постоянни от страна на Русия върху гражданска инфраструктура. Ама къде се води тая война? Аз не мога да разбера къде е фронта, как може да се разрушава гражданска инфраструктура, да се срива до основи градове,
централи, топлоцентрали, енергийни системи. Значи такова чудо, нали, не знам, аз наистина съм потресен. Винаги съм си мислил, че си има фронтова линия и там се води и битка, и фронт, и война. Какви са тия тук подходи и методи, не знам, това е някакво средновековно варварство, нали? Нямам думи, разбира се, моята оценка е категорична, въпреки че тук напоследък видяхме някакви изключителни излагации на новоизбрания, нали, той е по-скоро за втори мандат, нали, американски президент, определя, нали, президента Зеленски като диктатор. Аз не знам, по-големи глупости не съм чувал, нали, съм напоследък. Нали. Какво значи диктатор? Бил му изтекал мандата, ама която и държава по света да води война, тя не може едновременно да проведе президентски избори сега. Една препратка в историята може да се върне назад да видим в Англия, Великобритания по времето на Втората световна война, 10 години, по същия начин. Сега, как да се направят свободни избори, при положение, че няколко милиона украинци се изнесоха от Украина. Огромен брой, нали, в войската, знаете, по фронтова линия и така нататък. Това е абсурд. В същото време е бил диктатор. Ето, колаш, не знам, сигурно няма да се види много добре, но е много находчив. То се вижда кой от кога управлява. От 2000-та година в Украина Зеленски е петия президент. Спечели от демократично проведени избори. Докато в Русия си е само Путин, в Беларус е само Лукашенко. Той наскоро за пореден път ги спечели изборите. Нали? Сега, те автократи, това са истинските диктатори, няма какво да си крием душата. А да върнеш войната, нали, в почти средата на Европа след 1945 година, нямам думи. Така че, без значение сега каква промяна ще настъпи в американската политика, ние сме си европейска държава, в Европейския съюз. За нас е важно какъв ще бъде отговора на Европа. И аз мисля, че е категоричен. В подкрепа и в защита, ето и днеска отново, нали, по случай тая годишна. Нови пакети, от една страна санкции срещу Русия, нали, 15 или 16 или вече наложени и така нататък. Не знам, това безумие трябва по най-бърз начин да бъде прекратено и то, разбира се, не в ущърб на Украина. Така че, бях длъжен да го спомена сега, разбира се, тук е една съща новина от събота. Не знам, аз подобна такова варварство, нали, изтъпление, нали, простотия, нали, която не можеше да бъде и предотвратена. Това, което се случи в събота, виждаме там атаката на офиса на Европейската комисия в София. Всички видяхме репортажи, батални сцени, някакви страшна работа, 10 родени полицаи. То такова чудо, не знам, отново за пореден път сега, то че е чиста провокация, нали, кой на кого размахва юмрук, нали, голяма съпротива, голямо чудо, ама няма проблеми в демократични системи, изразява се протест така натък, но това да се мине тая граница, да се тръгне тук, да се троши с чукови прозорци, да се палят офиси, нали, значи си има граници във всичко, ма кой има имунитет, кой няма имунитет, сега, то това е стила на Копейки и неговата компания, нали, да са някаква шайка, които това не има нито сефте, нито пък ще бъде и за последния път, предполагам, нали? Но тук трябва да си влезе в ролята правоохранител от системи и органи на държавата. Как може такова чудо просто, нали, че ние утре до ден го сме готови, ще почнем се бием по улици, нали? Ама, това е абсолютно недопустимо. Това е абсолютно недопустимо и дай Боже, аз очаквам, нали, да е някакви категорични тук намеси и прояви, нали, защото, знаете много добре, имаше и подписка, тая организация да тръгне въобще да се атакува по съдебен ред, да се закрива и така, и не може да се търпи просто, според мен. Аз съм потресен и надявам се, че ще наблюдаваме ситуацията, но не знам, нямам думи. 25-та година имам чувство, че се върнахме в някакви много минали времена. Сега, да, друга една също оценка, която е интересна. Ето Transparency International, България на 76-та света по корупция. Това е, съжаление, аз не случайно територията на града, общината, многократно заявявам, управлението не е потънало в корупция, търговия на политическо влияние в Общинския съвет и обслужване интереси на няколко човека. Няколко човека, приближение, разбира се, на кмета Димитров, но ето оценката и като цяла страната. Това е атмосферата, отвратителна атмосфера, която, разбира се, прогонва от една страна всичко свестно, нали, млади хора, които не виждат перспектива да се развиват в собствената си страна, от една страна прогонва и всичко нормално външно като инвеститори. Хората искат някаква сигурна среда, докато с подобни тук тези практики, нали, окупирали отгоре-отдолу цялата страна, ясно е какво се случи, какви ще са резултатите. Така че продължаваме напред, ами бях направил анонс в предишната
предишното предаване. Ето вече, така даже го обявих и в петък, аз не случайно заявих, че вече тези неща ще ги правя максимално публични. Все пак имаме възможности на комуникация. Да, в петък на 21 февруари входирах в областна администрация моето настояване до областния управител, господин инженер Йоан Пеев, с искане той да приложи своите правомощия на областен управител, съответно основание от ЗМСМА, Закона за местно самоуправление и местна администрация, спрямо, ето ако трябва да го уточним още веднъж, решение номер 20, протокол номер 18 от заседанието на Общинския съвет, което се проведе на 30 януари. Знаете, аз предния път доста време отворих. Едно абсолютно нефелно за мен решение. Значи аз мисля, че няма никаква драма. Той не трябва от нищо да се притеснява. Просто това са чисти правомощия. Може да направи даже да види статистика срещу колко решения в територията на подопечната му случая област Търговище. Нали? Има подобен тип аргументирани реакции. Защото, дами и господа, аз плюс така подробното изложение в моето настояване направих приложение на 50 копия на документи. Това не са, нали, така някакви моментни временни хрумвания, напротив. Аз и предния път обявих и следвам движението по този мерак в случая, нали, на кандидат инвеститора дружеството ЕМОАД от края на 22 година, сега сме началото на 25-та. Повече от 2 години и няколко месеца аз събирам нужната информация, знаете, през любимия ми закон на достъп до обществена информация, абсолютно аргументирано. В случая ето изложението също е около 4-5 страници. 5 страници. Проследявайки хронологията, самото начало, аз съм категоричен и наистина моето настояване е той да си използва своите правомощия, като оспори това решение в административното търговище. Няма никаква драма, знаете много добре. Много спорни моменти, спорни решения. Никой не може да влиза в обувките на друга институция, но пък решението на такива спорове е в съда. Аз не виждам, нали, от какво мога да се притеснява. Разбира се, и чаквам неговата реакция до момента. Ето до този момент мога да ви информирам, че нито съм потърсен на допълнителни данни, не сме в някакъв режим влезли, но аз се държа на моето настояване и мисля, че според мен той е на ход. Той е на ход, разбира се, може би вече в следващото предаване ще коментирам неговата реакция. В момента още веднъж така мога да потвърдя всичко това, което предния път така по-подробно поразказах, съм си го оформил в този формат. Категоричен съм, че докладната е абсолютно некадърно изготвена. Сега в случая не е носител, беше инженер Митко Палонтов, но тя си има други хора, които тук е много ясно от самата докладна, кои са ги изготвили, са гласували. Случая на инженер Керемечева, виждаме тук, главен архитект Сонев, Желянско старши юрисконсулт. Ами, няма как точно по този начин с два предварителни договора за терени на съвсем различни места на територията дори на общината. Едното е землището на Търговище, другото е, знаете много добре, Братово, Пайдушко, горе тези села, които са над Лилек, нали, тая зона нагоре, значи става просто съвсем различен статут на тези общински терени. Говорим за над 700 декара обем. Дадено горе са само общински пасища. В случая има засягане интереси на местни животновъди, което има голяма разлика. Значи за терена, тук в землището на Търговище, от 156 декара до момента, откровено казвам, не знам да има реакция. Ами като няма реакция, нали, продължавайте напред. Някаква такава централа от фотоволтаични, нали, панели и така нататък върху тези декари спокойно да се развива процеса. Мисля, че няма да има и сериозно опониране. Но да ги смесиш така нещата, нали, с нея над 500 декара, нали, само общински паща в онен район и да направиш така някакъв странен микс, нали, става малко като на вид за компютрите, за компотите, нали, на времето в Япония. Нали. Не се правят така нещата. Аз мисля, че изложил съм абсолютно аргументирано моите основания. Чакаме реакцията на господин областния управител, но аз съм категоричен. Бях и на заседанието на постоянните комисии, бях и на заседанието на Общинския съвет. Такива лъжи. Стата на кмета Дарин Димитров тук, от общински съветници, които бяха активни, нали, едва ли не, нали, након съм с някакво приемане тук с минимален брой 22 гласа. Първият път при гласуването излязоха 21. Че то се хвърляха, че прегласуваха, че не знам си какво, нали, да вкарваш лъжа в тези аргументи, абсолютно недопустимо.
Така че това още веднъж показва кой кои интереси обслужва. Съжалявам, имам сериозно разочарование. Предния път споменах върху коя група съветници, основно ми упрека, защото без тяхната подкрепа тази доклад нямаше да се приеме. Но аз отделих необходимото време и мой личен ресурс и надявам се, че изчакваме да видим, нали, каква ще е реакцията на господин Пеев. Така, продължаваме напред. Докато сме на сесия на тема, днеска по същия начин вече се оказа на хоризонта, че идва новото заседание на Общински съвет, насрочено 27 февруари, четвъртък. Какво да кажа, ново заседание, нови рекорди. И предния път споменах, комисиите са абсолютно умрели, сесията положила в някаква такава кома изпадняла, нали? Но днеска за пореден път мисля, че се чупи рекорда, антирекорда се чупи. Забележете, двете най-важни комисии, при един кворум от едната 10 от 11, примерно от другата 4 от 7, 14 съветника, 14 съветника, това е почти половината общински съвет на практика, нали? На заседание на двете най-важни комисии. Ами господа, 15.04 стартира заседанието на двете постоянни комисии с голямо четене на докладни записки от страна на вносителите. Финиширахме 15.31, 27 минути, две заседания на постоянни комисии. Не знам, това е някакъв антирекорд. Умряла работа, значи това не може да бъде постоянни комисии заседания. Четвъртък по всяка вероятност, значи ако махнем четенето на докладните записки, ние за какво говорим, не знам. Мълчанието на агнетата, 14 съветника в зала, никой не можа да попита за нищо аргументирано, просто е така, дори за спорта, ето са вика да бяха, нали, малко са поактивизирали, пък все пак да покажат, че са живи, че ги има, че ги боли. Стоят, натискат бутона, край след малко ще ви офертирам, нали, новите им нива на заплати. За какво говорим? Винаги съм казал, това са най-лесните пари в търговищите. Най-лесните пари, без грам да им завиждам. Аз съм възмутен по проста причина, че никаква отговорност. Комисиите са абсолютно умрели. И това е в период вече на няколко мандата. Това не може да бъде нормални комисии и нормална сесия. Това е. Оценката и ще ми бъде такава категорична. Съм сега от днескашния дневен ред, какво ме направи впечатление? Само единствено какво да ме направи впечатление. Дойде времето за пореден път там да тунинговат докладната, с която тръгват да отдават под наем. Знаете, нали, така, една от фокус темите ми, новоизградените тенис кортове. Разбира се, тук е една огромна лъжа, отново от страна на кмета Димитров, правил някакви въображаеми ремонти на бивши кортове. Няма такова нещо, всеки го знае от този град, аз на 50 и кусор години играл като там дете, тренирал върху някакъв резервен терен. Футболните ми там, нали, някакво опит за правене на тренировки около 2 години. Никакви тенис кортове. Това са новоизградени тенис кортове от сега, но без никакви документи, по проста причина, че избраха тънката лайса, че прави ремонт. Нищо подобно. Ето, докладната преди я бяха изтеглили, като вносител в случая Варо Велчев, Син Велчев, на заместник кмета. Каква е промяната, мислите? Промяната е, че докато преди 2350 лева без ДДС на година беше наемата цена, сега малко са пипнали с колко са пипнали? С 1000 лева наемата цена, 3234 лева без ДДС на година. С 1000 лева, значи на 12 месеца, 100 лева няма да се вика, 80-90 лева са дигнали наема, ще се стартира някаква процедура, понеже имало искане от страна на спортен клуб по тенис Тангар 9-5. Пак им казвам от сега, както искат да действат, аз съм категорично против, че в момента, не знам, ще я гледам много подробно тая докладна, едно вложение за 350 хиляди лева от страна на общината, общински средства. Сега така за около, както и да гледаме, те нямат 300 лева на месец, нали, наем. Се дава тук, нали, с някакво също обещание за инвестиция, значи за 10 години наемане, и да инвестирали 40 хиляди лева за 10 години, значи по 4 хиляди лева на година в тая база, нали, която бих казал, че е толкова неграмотно изпълнено още от при нейното изграждане, че един корто не е функционален. Не е функционално едното игрище. Не знам, аз не мога да им пожелая успех, просто им пожелавам, че ще гледам под лупа конкретната докладна записка, иначе по-големи информации след сесията в четвъртък. Сега, ето я голямата тема, правиха, струваха,
можаха да напишат цифри, дами и господа, на поредното увеличение на заплата на кмета Димитров. От месец януари, знаете, предишното заседание, с някакви проценти от заплата на министър да ходя да търся аз колко е заплата на министър, че да слагам проценти. Веднага през любимото ДОИ, заявление, ето е реалността. Днеска получих буквално справка, да я се опитах авансово така да подгрея, нека да бъде на разположение на обществеността, в край на краища нищо тайно няма. Заплатата е нещо публично, това са и най-публичните местни лица, управлена тук града и общината, нали, в полза Родо, а не в полза Джобо. За съжаление, нали, точно в полза Джобо се правят повечето от важните решения. Ето е заплата на кмета Димитров. След увеличението 6320 заплата нето. Сега веднага правим, нали, справка с тая, доколкото беше в края на 24 година, ами 6057. Ето ги едни почти 300 лева, плюс, ами това е цялата работа от Димитров. Не слагайте го в лева, още не сме в евро, спокойно, а не с някакви проценти на някакво си постановление, ама колко била на министъра заплата, че ще му слагам аз процент. Глупости на търкалета, това е реалността, естествено. Тук този път, нали, поисках заплати на кметовите на кметства, с имената им, ето с конкретното кметство, а не така, нали, с някакви цифри, абсолютно анонимно нарочно. Ми го давахте години, както и така правихте на общинските съветници. Сега мога да я похваля, нали, понеже го поисках, разбира се, и имаме тук на всяко едно кметство, съответния кмет, каква заплата получава. Нали? След тази редукция тренда е нагоре. Разбира се. Ето, вижда се заместник кметовите, нали, качил съм информацията, който се интересува, да не изпадам тук в четене на цифри, но това е за кмета Димитров. Сега по-интересна тема е за общинските съветници. Аз преди малко те коментирах. Еми да, след увеличението, нали, от януари, ето го тренда, почти няма заплата под 1000 лева. Това е 1000 лева, знаете какъв е принципа, 60% от средната брутна работна заплата в администрацията. Еми, финишираха 24-та с между 800 и 930, сега вече са 1000, като сметнем, нали, виждаме тук, нали, кой е табелен фюрер, в случая заместник председател на Общински съвет, господин Панов Димитров, 1376. И всичко това нещо, пак ви казвам сега, увеличението е видно, даже ако върна малко назад лентата, мога да ви кажа, че те от 20 и коя година, тук имам някаква справка, да, ами 22 бяха между 523 и 607 лева. Сега вече 1300 е, нали, размера, виждате в какви рамки върви. Може всеки да го погледне, нарочно го качих и така да е ясно в края на краища за 27 минути днеска, половината съветници, нали? В края на краища, като направят едно участие в четвъртък около час и 20 минути, защото като гледам той дневния ред е късичък, нали? Еми, за 2 часа, нали, вие сте правите сметка, това са пари, които в края на краища много народ са на минимална заплата, всички общински предприятия са почти на тая база, големия процент. Ами, 5 дни на работа седмица по 8 часа. Ами те хората живеят с такива пари. Докато тук за 2 часа абсолютно безотговорно гласуване, нали, от страна на съветници и на управа, абсолютно съм възмутен. Значи продължавам с възмущението. Не съм очаквал, наистина отново да покажа такива хубави, нали, снимки така бяха качени, станаха много популярни, мога да ви уверя в гледаемостта. На 1 февруари великата среща с Джумалии във Варна. Джумалии във Варна, да, престижно място, хубаво заведение тук, почетни граждани, кмета на Варна, нали, хубави на здравици, като гледам мезетата, масти, добре отрупани, нали, в същото време никаква официална публична информация, разбира се, през ДОИ поисках все пак да видим, нали, цел, среща, място, кой плаща, нали, масрафи, кръг, кой определи, какво е ползата от цялата работа, нали, за общината, нали, от тая среща Джумалиите във Варна. Ето го днес, да ми разказа. Отговора, потресен съм, нали, потресен съм, получавам отказ до достъп до тази информация. Отказ до информация за среща на 1 февруари във Варна, публична пред това и така нататък. Значи, нямам думи, мога да им уверя, нали, вече така съм помолил, нали, адвоката, с който работя, знаете много добре, аз това нещо не искам да го оставим така. Господин Димитров, само да покажа банкетните ви снимки, нали, посрещнахте добре новата година в един комплекс на Златните пясъци, нали, окей. Не съм ви питал, нали, личния ви кръг, личния ви повод, новата година, с кого и как се събирате. Но когато вече като кмет, нали, среща Джумалии, има разлика, нали. От една страна е да ми се отказва информация, че аз пък мога да се интересувам кой пък плати масрафа. Ми имате 1500 лева всеки месец представителни. Ми ако една фактурка от общината се е изписала за яли, пили и са веселили. И накрая няма да давате информация. Не на мен, на обществеността, дайте информация. Абсолютна срамота.
въобще не е почтено, нали? Тия тук купените награди, кой е бил почтен, кой не е бил почтен, на мен да не ми ги прекарате. Изобщо нямам думи, това е реалността, грозната реалност, но обещавам, че това нещо категорично няма да го оставя така, както няма да оставя така смешното ви хитруване във връзка с отворената процедура за въжение от Комисията за защита на конкуренцията срещу община Търговище, в случая по жалба, която касае спор относно изпълнението на маршрутните разписания в транспортната схема. Добре, какво прави сега, аз не мога да разбера. На 21 януари, като бял човек, си искам информация, нали? Да ви дадете все. Пак ме е интересно да видим, нали? Да научи и обществеността, иначе зверски се мълчи. Получавам тук един отговор. Съответно, любимия ви, нали, срок 14 дена. Аз ще питам и съгласието на другата страна. Окей, търпелив съм, изчаквам. Хоп, някакъв друг отговор, нали? Точно сега, какво съм бил поискал сега? Трябва да уточня. Трябва сега да уточня точно какво съм бил поискал и така нататък. Правете се на луди и така нататък. Отново днеска с поредно заявление ви написах какво точно искам. И така нататък. Но не е това начина да се държите, нали, с една информация, която все пак касае цялата ни общественост. Има някаква процедура заведена, ще излезе, че си кажете. Факт ли е, че в същото време има в момента обжалване на процедурата, за която проведохте обществената поръчка за този ремонт на пазара. В общинската част, нали, на кооперативния пазар. Факт е обаче, че има жалба срещу, нали, определение на първо място Стройкомерс ЕОД от страна на фирмата Радител ООД. Човека се е почувствал ли засегнат, търси правата, ще се мини през съд и така нататък съда ще каже дали ви е прав избора тук на комисията, която е провела, нали, тая поръчка и така. Но прави впечатление, че докато същи две фирми, нали, Стройкомерс и Радител, направиха тук един консорциум във връзка с изпълнението на ремонта, то беше последния в страната на площада, в случай не можаха да се разберат за пазара, нали? Така че, ето го, има ли спорен въпрос? Кого питаме? Питаме съда. Нещо, което коментирах преди малко по темата за областния управител. Сега, защото отчитате много някаква си успешна година, не знам си колко почтен сте били тук, национален шампион сред областните кметове, но ето е истината, дами и господа, относно изпълнението на капиталната програма на общината за 24-та година. Знаете, много пъти съм отварял тема, правил съм така някакви междинни справки съм искал. Ето е окончателна справка към 31 декември. Усвоени 11 милиона 792 хиляди, които представляват 65% от капиталната програма. 65% изпълнение за супер успешната ви 24-та година. Когато цифрите говорят и боговете мълчат. Стара приказка, не съм измислил аз. Така че, дайте малко по-скромничко, нали? Колкото очистихте тук предната седмица Търговище, нали? В момента падат, стават хората обледело навсекъде, нали? Ще чакаме пак един препарат, има тук, виждам някакви магнезиеви соли, много скъпи били, ние чакаме препарата Слънчо и дигането на температурата, нали? Надявам се до 3-4-5 дена да го дочакаме, нали? Успешно. Но да не се лъжим, да не се правим тук излишно на взелите, колко сме велики, защото ето е сега тук друга справка, така за финал, като гледам, напреднахме с времето. Операция Пенсионер Гейт. Знаете много добре. От колко време така, винаги искам, нали, периодична информация за тези продължаващи да работят и то на нелоши позиции, нали, ръководни позиции, да, пенсионери в нашето управление. Ето е справката сега, от предната година, така съм се направил на сравнение. Предния път списъка беше от 13 служители и 4 директора. Сега списъка от 11 служители, има тук някакво разместване, но за служителите предполагам да не се занимавам, няма смисъл, докато директорите, ето са отново същи сега. Сен Чакъров, директор на Флора, с право на пенсиониране от 2011 година, 14 години след пенсия. Русица Куцарова, директор библиотека от 17 година. Вие сметнете колко. Диана Маринова, съответно директор с право на пенсия от 20 година. Госпожа Магдалена Жечева от 21 година, като прави забележка, пропуснали сте управители на търговски дружества с общинско участие. Съответно, знаме госпожа Вълчева, Адапт Тодорка Димитрова, 70 навърши жената да е жива и здрава, и БКС Иван Иванов, той също гони 70. Това е реалността. Съжалявам, може да не ви е приятна вечер. Пожелавам обаче. Благодаря.